Първите земи от Колеви че писани. Историята на отца Паисия преписах ручно 1870. 6 книжки мои Осифа Курчо. Малката книжка Молебни канони. Светлолюбите да търсят. Да ходят по баячки. У мене си има над 1000 книги. Люди нямат ни една. Ей, така слепи остават. Всякой трябвало да си купи някои книжки с полезни съвети. Друго, що е помощ, са макините. Много книги четох и грошове мои дадох за сътворение на различни макини. Най-паче за перипетомобила, като ще може да работи вещ човек или допитър да го въртат. Някой смятат, че са творения на лукави. Да ме изгониха браката от манастира Светопреображенски 1863.